Под 3 секундно видео, а над 4 сериозни хигиенни грешки. Мръсните слушалки са поставени върху чистата станция. Опаковките от игли, които вътре са стерилни, но във външната си част не са най-чистото нещо, също са поставени върху станцията. И още доста други груби грешки, но нека да се фокусираме върху тези двете. Слушалките са едно от най-мръсните неща в нашето ежедневие. Подобно на телефоните, носим ги в градския транспорт, носим ги по магазини, изтърваме ги по земята нон-стоп, пипаме ги с мръсни ръце и са носители на много бактерии, чието място със сигурност не е чистата станция, върху която се слагат инструменти, които ще влязат в пряк контакт с вашата кръв. Най-лекият сценарий, който може да се получи, е да получите бактериална инфекция заради попадналите бактерии в вашата отворена рана. Много прост пример: слушалките замърсяват хартията или машинката, или дори татуистът докосва слушалките, след това докосва кожата ви и вече бактериите са във вашият организъм и във вашата отворена рана. По-страшният сценарий тук обаче е, че тези слушалки най-вероятно са били и върху станцията на предишния клиент на татуиста. По този начин не само слушалките замърсяват станцията, ами и вече използваната станция, върху която има машинка, която вече е била в пряк контакт с кръвта на клиента, хартия, която е забърсвала кръвта на клиента. Всички тези замърсени с кръв материали носят и потенциалните вируси и заболявания, които предишния клиент носи. Това, което се случва, е, че тази кръв по станцията попада и върху слушалките, които след това попадат върху вашата станция. И оттам по същият начин, по който бактериите попадат във вашата отворена рана, ще попадне и кръвта, плюс всички вируси, които тази кръв пренася от предишния клиент в вашата кръв. И готово. С тази привидно незначителна грешка можете да развиете бактериална инфекция или още по-лошо да се тръгнете заразени с ХИВ. Крайно време е нещата да се вземат на сериозно. Това да използваш нови игли не е достатъчна превентивна мярка да спазваш добра хигиена. Истинският професионалист трябва да е напълно наясно за всички индиректни методи за заразяване и просто да ги изключи в своя работен процес. Нещата са сериозни и става въпрос за вашето здраве. Затова, ако видите подобна грешка, не се притеснявайте да направите забележка на татуиста, а ако той не ви вземе на сериозно, по-добре сменете този човек. Красивите татуировки са супер, но здравето винаги е било и ще бъде на първо място.